мой коладеле, колко пясък в бял Дунав. Ей, Дане, Данеле, Данур, Банур, мой коладеле, колко здраве в тази къща. Ей, Дане, Данеле, Данур, Банур, мой коладеле. Браво! Славна дружина, събрали сме се отбрали, все отбор, момци, ходници, де рано ранили, де късно къснили, дълги пъти принали, мътни води прегазили, жълти краси потрошили, сме стигнали до този драг домакин, с ръце похлопали, с крака потропали, с уста повикали, стана домакин от постели, чиндари добра дарба, добро вино, привид крава и синя бяла перперешка, пресечена, наречена, наумречена, кажи ли дружина да бъде? Да бъде! Отдолу Божа майка с тежко имане. Кому дарба дари, кому жалба жали, кому жълчичка, кому паричка на този драг домакин, жълчици. Амин! Амин!